Хора, им чуш, че не съм ви апдейтвала какво се случва с моят живот от супер много време. Кар, че вече не изпитвам такава нужда да говоря толкова на камера, защото съм в щастлива връзка, а преди просто нямаше какво да правя по цял ден. Знам, че много хора ме следват чисто и просто защото ме чувстват по-близка, тъй като аз, за разлика от повечето хора, супер много неща споделям личния си живот, споделям какво правим, къде ходим, така че хайде да те апдейтне какво се случва с живота ми, мила! В личен аспект всичко е наред, валкото ти до Русе, Великден сме в момента, Христос воскресе, аз си почивам на дивана, първият ми ден, в който аз не си проверявам нито един от моите два WhatsApp. Последно помня, че ви апдейтвах, когато бяхме в Америка, което беше още ноември месец, така че аз не съм се включвала повече от 6 месеца да ви кажа какво се случва с моят живот. Който ме е по-близък знае, ние се прибрахме към България и тъй като бяхме решили, че ще живеем в Дубай и си бяхме платили цялата квартира за цяла година в Дубай. Постанахме в България един месец покрай празниците, за да не се разкарваме излишно толкова много, защото Дубай тогава беше още хладно. И аз отидох до Турция, се подложи на 2 операции, които минаха успешно, нали, към днешна дата се чувствам окей. И след това се прибрахме към България да останем за нова година по празниците. Към 6 януари се прибрахме обратно към Дубай. В момента наистина ми е много трудно да се спомня всичко хронологически как се случваше. Но най-интересната част от престоя ни в Дубай всъщност беше пътуването ни до Занзибар, което така или иначе обещах да ви разкажа, но в крайна сметка не го направих. Не го направих, защото наистина не ми остана време, но препоръчвам с 2 ръце много силно на всеки един млад човек, който наистина на моменти забравя къде се намира, защото на нас, моите, много често ни се случва да изпаднем в такава ситуация, да посети държава, в която наистина хората нямат пари и възможности, за да види на какво са подложени те и реално колко са щастливи с това, което имат. Видях буквално най-странните кокошки там, качихме деца на стоп, нахранихме ги, купихме им топки, бяхме на плажове, плувахме с делфини. Наистина беше уникално преживяване и препоръчвам Занзибар на всеки един човек, особено хора, които живеят в Дубай, защото е само на 5 часа от там, да го посетят. Имахме избор между Малдиви, Сейшели и Занзибар. След прибирането ни от Занзибар, решихме да се приберем в Лондон, защото аз по принцип 5 години живях в Лондон, който ме следва по-отскоро, най-вероятно не знае, за да може Валентин да празнува рождения си ден и за късмет на неговия рожден ден, мили хора, на 28 февруари, точно когато трябваше да се връщаме към Дубай, се оказа, че са атакували Дубай и всички полети са отменени до второ нареждане. От тогава започна една уникална клизма с това се приберем да си вземем личните вещи, защото уви, полетите на Уизер се отменяха 3 пъти. Отмениха ни полетите към Дубай горе-долу 3 пъти, което беше изключително товарно предвид всичките проекти, които имахме, ангажименти, документи, които имахме да оправяме в Дубай, допълнителна работа, която имахме, търсене преждевременна квартира в България, защото взехме решение, че ще се местим и просто беше един така, кючек. В крайна сметка, след 4 отменени полета или 3, си хванахме полета към Дубай и отидахме там. Беше абсолютно спокойно. Всички спекулации, които ги има в интернет, са абсолютно спокойно. И останахме в Дубай на седмица, колкото да съберем багажа. Оказа се, че няма как да съберем багажа, че аз не съм прочела изискванията на Fly Dubai и трябваше да хвърлим супер много багаж или да го подарим на приятелите ни в Дубай. Както и да оставим допълнителен куфър, който в момента седи и ни чака там с някакви неща, които не ми трябва, тъй като аз си оставих един лаптоп там, супер много дрехи, супер много козметика. Просто нямаше къде да се сложи. Всичко тежко остана в Дубай. Но преждевременно хубавото новина е, че си намерихме квартира в България, което беше изключително голям трън в газа, предвид първо цените на пазара спрямо качеството и второ брокери. Ако някой е брокер, съжалявам, you're not my friend. Просто наистина Евола, shout out to Ина, която оправи цялата ми документация в Пловдив, занимаваше се с всичките недвижими, там за недвижими имоти, агенции и така нататък. Тя оправи всичко, оправи документите, намери ни квартира, прекрасна е квартирата, малко разхвърляна, защото правих видео за Джимби, но наистина съм много доволна от нея и ако някой се търси човек в Пловдив, в който да намира квартира и съответно да не се занимавате вие да ходите на огледи или просто един човек от много агенции да ви направи огледи, един човек, а не 10 агенции да ви звънат, тя е човека, ще ви дам нейн номер и преждевременно наистина живота ни е просто поп-фолк. Е така, нон-стоп. Приятно ми е, наистина забавно ми е, но не се включвам толкова често, защото наистина не намирам физическото време, нито се чувствам вече толкова натурално да говоря пред камера. Може би тази липса, която постоянно имах нужда да се доказвам и да обяснявам на някой нещо, изчезна. Някак път имам нужда да си отворя устата, не искам да оставам безучастна, но в същото време имам 50 клиентки, които се занимавам с... Аз започнах всъщност от септември. Хора, аз не ви казах най-важното, защото просто всичко ми се случва толкова бързо пред очите. За първи път от 5 години аз се престраших да започна да работя с момичета и са минали вече толкова много момичета през ръцете, на които изготвям тренировъчни и хранителни режими. Имам клиентки, с които свалихме по 15 кг, имам клиентки, с които качихме по 10 кг, имам клиентки, които започнаха да тренират наистина както трябва да се тренира и толкова много преоткриха себе си. Имам клиентки с хранителни разстройства, с Хашимото, с какво ли още не и всичките идват при мен и остават доволни или просто пък аз не съм
техния човек, защото методиката ми не е стандартната методика, която просто хвърлям план и ги оставам да правят каквото се знае. Но генерално аз започнах да се развивам и в тази сфера и наистина противно на всеки един мъж и тъпа жена, която ми казва, че аз не мога и се справям много добре. Малко психически започнах да изтрясвам, но това нещо ще се минижира. Купих си камера, между другото, за да снимам видеа, която така и не успях да снимам, защото аз преминах през втора ринопластика, което е нещо, което ще си говорим много по-натам, защото носът ми още е доста оттекал, но генерално оправихме дишането, оправихме ноздрите и също така си направих блефаропластика на очите, защото имам доста излишна кожа и към момента нямам нищо. Чувствам се добре в кожата си, някои дни да, някои дни не. По-заета ли съм отпреди? Със сигурност. Помна ли съм отпреди? О, да. Някой път наистина гледам се сторитата в Инстаграм, не мога да осъзная колко много ми се е променил живота за една година. Миналата година, може би вече повече от година, бях едно много нещастно момиче, което живееше в хола на родителите си в Англия. И родените родители бяха единственото нещо, което я спасяха от това да не си тръгна от тази държава. И може би колегите ми и работата, защото аз си обичам работата. И към днешна дата аз съм супер щастлив и свободен човек. И мисля, че всичко това нещо си го заслужих. В смисъл, или си го изживях, или си го заслужих, или си го... Просто всичко ми се получи, защото аз много исках да ми се получи. И тепърва ще ми се получава, защото аз не мога просто да седна спокойно на газа си, да си хвана книга, така, и да си чета. Аз трябва да правя нещо. Трябва да правя нещо, което да държи мозъка ми заед. А вие как сте?